господа, това е най-стария кол. Най-стария кол! Нема да съобщавам имена. Дългогодишен кол. Нема лабо. Нема лабо. И нема по-стар кол от Орли. И най-вид. Елате да съм малко. По-напред. И той Салканов кол. Не е Тополов. Салканов. Ей, старец се добре. Ей, старец. Аси. Тек бе. Тек. Хоп. Аси. Има лабо. Еми, те ще бъдат до гроб. Те винаги ще бъдат на сцена. Стареца не вижте го бе. С те кафяви мустаци. Мамо, блекайте. Браво на групата! Най-старият кол! Най-старият кол в момента! Ловчинската група! Това е ловчинската група! Я да видим едно. Дайде, има ли още бе, дами и господа? Хайде, че затрудняваме журито бе, журито. Избразваме тая минус 20 градуса ни прибие. Хайде, следващата група има ли? Що няма да минат бе? Как няма да минат? Аз говоря за тия чиста тук. Я да се обърнат къде е журито. Я се обърнете, моля ви се обърнете къде е журито, ако ви за снимки. Я другата булка там да бъде. До стари се да върви, оттатъка да стари се. Браво. Откъде са тия? Наши ли са? На Тошкова, на Баб. Добре, те са на Тошкова, на Баб. Тя е Бабо, тук ли бе? Браво на малките, да сте живи и здрави. Нема начин да нема награда, ще има награда. Това е бъдещето поколение, дами и господа. Имаме един медун. Това медун е от Добрушин. Ние тук нямаме пари, не различаме от Добрушин гилови. Хайде, този от двата гъза. Оттам са го докарали, геге. Як медун то, як. Моля се въргулне медуна да видим, моля се въргулне. Не ще се върга. Той го е страсти и цапа дрейт. Нема да ти даме един, не. Щом не ще се върга. И да върнеш яките на читалището. Чуваш ли какво ти казва? Музиканта, да върнеш яките на читалището, да си нямаме разстрани. Охо! Я да видим тук какво става. Тук какви са доктори Путев, Мутев ли са, какви са? Я се обърнете насам тук към журито да ви видим. Айде, Боже Господи. Фаце, ти до кога се преса на лука ти? Защо ти Бог да го прости беше и той така се прееше? Ти продължаваш традицията. Те били не са, те дето си ги изпил, те са повече, да знаеш. И така, има ли други или няма? Няма. И така, дами и господа, една минутка само, внимание. Журито ще се оттегли за 10-15 минути да реши коя ще бъде първа награда, втора награда, трета.